Здравейте, аз съм Пламен, сервизен инженер в Рено и вие отново сте с вашия онлайн самоучител за покупка на автомобил втора употреба. Преди да пристъпим към най-вълнуващата част от покупката на един автомобил, а именно тест-драйва, е желателно да хвърлим един поглед под капака на най-скъпия агрегат в автомобила, именно двигателя. Разбира се, без наличието на подходяща апаратура и без познаване на конкретния модел двигател е трудно да се направи адекватна 100% оценка. Но все пак, проверете за побитости, за течове, за омаслявания, за шумове като тракане, свирене, неравномерна работа, тресене, омаслявания. Всеки един от тези признаци може да е симптом за много сериозна неизправност. Така че бъдете внимателни. Ако не сте уверени, обърнете се към специалист. При започването на нашия тест-драйв, първото нещо, на което трябва да обърнете внимание, е запалването на двигателя. Двигателят трябва да стартира бързо и равномерно. По контролното табло не трябва да остават светещи лампи с червен или оранжев цвят. Всяка една такава лампа светеща означава проблем. Така че бъдете внимателни. Уредите трябва да работят нормално. Тръгването е процес, от който зависи много за бъдещата оценка на автомобила. Всяко едно придърпване, разтрисане на карусерията, твърд педал на съединителя означава проблеми. Така че бъдете внимателни. В процеса на каране на автомобила обърнете внимание за нетипични шумове, като например шума, наподобяващ излитащ самолет, е признак за износена лагерна главина. Лесно може да се убедите в това, като разклатите волана в ляво, в дясно. Ако шума се променя, сигурен признак, че имате проблеми с лагерна главина. Обърнете внимание за това волана да не тегли в ляво, в дясно, да няма тракащи и тропащи звуци. И най-важното, обърнете внимание при спиране как се държи автомобила. Всяко дърпане вляво, в дясно, вибрации, свирещи звуци са признак за неизправност в спирачната система и неефективна работа. Така че бъдете внимателни, не подценявайте тези фактори. Ако не сте уверени във вашите експертни способности, Renault Occasion автомобили с доказано минало и гарантирано бъдеще.